Здравейте! Вие сте с новините в 90 секунди. Аз съм Венелина. Училищният звънец посрещна в клас над 700 000 ученици, а една учителка от Стара Загора трогна стотици с постъпката си. Преподавателката призова родителите да не й купуват цветя, а парите да бъдат дарени за лечението на неин ученик. След травма момчето губи зрението на дясното си око. Детето се нуждае от спешна операция в Израел, за която семейството трябва да плати $12 000. Продължаваме с една новина, която предизвика бурна вълна от недоволство. Ученички се изгавриха брутално с 14-годишно момиче, а постъпката им стана достояние на потребителите в интернет. Във видеото се вижда как побойничките обиждат и удрят жертвата. По случая вече е образувано досъдебно производство, но инцидентът за пореден път повдига въпроса докъде може да стигне агресията на децата. Питали ли сте се някога къде живеят най-щастливите хора в света? Вече има отговор на този въпрос. Сред 10 страни, в които хората са най-доволни от живота си, са Канада, Исландия и Нова Зеландия. Каква е причината за това и кои са останалите държави, вижте в галерията ни във Вести.бг. За финал ще ви запознаем с един велик българин, Васил Гендов, човекът с напредничави идеи и смели мечти. Той става режисьор, сценарист, главен актьор и продуцент на първия български филм «Българан е галант». Режисира общо 11 филма, като сред тях е екранизацията на Бай Ганьо. Вие бяхте с новините в 90 секунди. До скоро!